Lo vedi se stima. Sorry за закъснението днеска. Днеска ще си говорим за рутинг протоколи. Предния път си говорихме за IP, как се случва адресацията в IP и така нататък. Днеска ще ви говоря за как точно се пренася този трафик. Предния път говорихме за рутинг таблици, които всеки един хост и всеки един рутер има. Сега ще помислим как тия рутинзи да не ги въвеждаме ръчно и какви проблеми има с това, когато автоматизираме такава задача. Така, тия неща тук ги обходихме, мисля. Така, цък, цък, цък. Сега, днес ще поговорим за адрес redundancy. Какво се получава, ако искаме да имаме един IP адрес на две машини? На практика не е възможно, нали? Защото един IP адрес, ако го вдигнем на две машини, ако пуснем една ARP заявка вътре в нашия broadcast domain, две машини ще искат да ни отговорят с MAC адрес. Първата, която ни отговори, ще влезе в ARP таблицата ни, втората просто ще я дизрегарднем. И съответно това нещо не се получава много добре. Обаче има ситуации, в които вие искате да не загубите нито един фрейм, който се предава по мрежата, или поне да загубите минимално количество фреймове, които се предават по мрежата, при което искате да имате един IP адрес на повече от една машина. Вариантите, които имате, са принципно да не използвате този IP адрес и на практика да го дигнете с маска /32. С тази маска, то е много лутабъл в интернета, обаче вие го виждате на вашия си компютър. Оттам нататък, това, което ще трябва да направите, е да си, когато решите наистина да го ползвате в интернет, да му смените мрежовата маска на нещо, което може да достъпва, може да бъде достъпено от други машини. Това е тъпия dirty hack, който може да правите ръчно. Ако решите да не ползвате това нещо, има други протоколи, които решават този проблем, за които ще говорим след малко. След това имаме рутинга, как се случва, тук има изредени RIP, OSPF, BGP, за тях ще ви поговоря малко и след това ще се починем. Така, първо, за да може да си говорим за рутинг протоколите, трябва да знаете за един протокол от четвърто ниво. Този протокол се нарича UDP, User Datagram Protocol. Той е много прост. Значи, както виждате, Layer 2 Ethernet header, вътре в Ethernet header имаме Ethernet payload. Ето го е тук, е така, payload. В payload на практика имаме IP header, това ни е Layer 3. Тук имаме някакъв IP payload. В този IP payload имаме UDP header. UDP header включва тази информация: source port, destination port, length, checksum, data. Сега, тук е много интересен кейса. Защо на нас ни трябва да имаме протокол от по-високо ниво след IP? Ако трябва да се върнем на пощенската аналогия, представете си, че искате, освен номера на дадена сграда, да кажем на дадена къща за по-лесно, искате да може да напишете в адреса на писмото и точно определена стая. Сега, когато вземем номера на къщата, това ни е IP адреса, номера на къщата в, например, улица Хикс, номер 23 е къщата, която ни интересува. Това ни е нашият IP адрес. Когато къщата трябва да си говори с друга къща, това не е проблем, защото те си имат адреси. Обаче, когато в една къща има две момичета и има друга къща с две момчета и двете момичета искат да си говорят с двете момчета, писмата се отиват на един и същ адрес. И ако приемем, че момичета и момчета се казват с еднакво първо име и писмото пише само първото име, на практика имаме проблем, защото писмата винаги ще се бъркат, не се знае кое за кого е. Ако може обаче директно да писмото да напишем стаята, ние ще имаме адреса и после като стигне в къщата съответното писмо, там да кажем човека, който прочита хедърите на писмото, надписа на плика, ще може да се ориентира за коя стая става на въпрос и няма да бърка писмото и да чете чужда поща. В случая на нашите протоколи, UDP дава възможност
да дефинирате едно нещо, което наричаме подове, което няма нищо общо с подовете. На практика това е възможността да адресирате повече от един апликейшн, които работят на една машина. Ако приемем, че машината ни е нашата къща, тя има IP адрес. Ако нашата машина искаме да си говори с друга машина, само с един апликейшн на другата страна, ние можем да използваме само IP. Обаче, ако искаме от този IP адрес да пуснем примерно един браузър, освен браузър да пуснем един MP3 плеер, да пуснем и примерно някакъв софтуер за даунлоуд на филми, да кажем някакви торенти, тогава от този IP адрес, който имаме един IP адрес, три апликейшена ще изпращат IP пакети на някъде и ще получават пакети. Да кажем, че до момента, в който всеки един от апликейшените говори с други къщи винаги, може да направим една много проста таблица, в която имаме Source IP, Destination IP и това ни е connection, който ги определя. В момента, в който обаче нашите апликейшени решат да си говорят ни веб браузъра с един веб сервер, който се намира на IPY, и в същия момент имейл клиента ни, който от нашата къща се връзва към същото IPY, и торен клиента ни по някаква случайност се възва на същото IPY от другата страна, се оказва, че имаме три апликейшена, не един апликейшен, които имат едни и същи IP адреси, source и destination. И тогава, когато пакета пристигне на нашата машина обратно, ние не можем по никакъв начин да разграничим дали този пакет е за имейл клиента, за браузъра или за торен клиента. И там ни трябва някакво разграничение. Точно там идват протоколите от по-главно ниво, където ни дават възможност да пускаме N на брой simultaneous connection между две точки в два IP адреса в интернет. Идеята е, че тук използваме 16-битови числа, което означава 65535. Нарекли сме ги портове по една много проста аналогия, свързан с водопроводчиците там. Което е малко странно. Идеята е, че ако приемем връзката между две машини като една тръба, то портовете представляват малки тръби вътре. Или ако погледнем от гледна точка, например, на многожилен кабел, connection-а ни ще бъде целият кабел между двете машини, а вътре жилата ще бъдат отделни портове. Сега, малко е странно, защото от един source port може да имате към multiple destination портове, т.е. аналогията с тръби и жици не е изцяло вярна, но поне отгоре-отгоре, надявам се, разбирате, че това са просто едни числа, които са identifier-и за кой application става на въпрос, на машината, от която идва пакета, или на машината, към която отива пакета. Това са resource и destination портовете. След това имате дължина на пакета, което ви дефинира колко трябва да се чете докато свърши пакета ви. И след това чексума, която е много проста чексума. UDP дава само това нещо. Тоест дава ви възможност да пускате 65 000 апликейшена от една машина, да си говорят с 65 000 апликейшена от другата машина. На практика малко повече, да кажем това като основен лимит. UDP няма никаква проверка дали информацията е пристигнала до среща, дали пакетите, които изпращате, са пристигнали в определен ред. Няма нищо, от което да е ясно тук. За разлика от фрагментацията на IP, където ни казахме, един рутер може да разцепи едно писмо на малки парченца и после да го разхвърли на фрагменти, от другата страна рутера трябва да събере всичките парченца и да ги сложи на едно. При UDP нямаме такова нещо. В момента, в който дейтата ви стане по-голяма от големината на един пакет, който целият ви пакет, казахме, е 1500 байта Ethernet фреймър. И на практика UDP-то е 1500 минус 36, което са хедерите. Ethernet хедера, IP хедера, UDP хедера. Тези, като ги съберете, са 36 байта. И останалите байтове си остават за вас за дейта. Така, що ви го разказвам това нещо, защото повечето рутинг протоколи използват UDP. В този ред на мисли трябва да говорим вече за една проста атака на UDP. Казахме, че в IP може да спулфим IP адрес.
което означава, че всеки един може да се дигне който и да е адрес в интернет и да изпрати пакет с този source IP адрес. Не, така. Дори в някой случай няма нужда изобщо да се го дига, просто тя генерира пакета и да го изпрати навънка. UDP не ви добавя нищо в тая насока, което да може да идентифицира пакета. Даже го прави още по-готино за атакера, защото му дава възможност на 65 000 вариации на source port да използва към вашия destination port от едно и също IP. Всичко се спуфи в този случай. Така, UDP, както виждаме, се носи от IP. Ако ние може да изпратим спуфнат пакет от някъде да стигне до нашия рутер, стават интересни неща. Така, рутирането на пакети в интернет в IP протокола, как става? По принцип с статик рутове, като имате longest prefix match, т.е. този с най-голяма маска, т.е. числото да е по-голямо и по-голямо, т.е. от 0 е най-малката ви маска, 32 е най-голямата маска, longest prefix match ви винаги печели. Видяхме как се случва рекърсив лукъп през няколко рутера в нашата мрежа. По принцип, когато имате static routing, това нещо се попълва от администратора или в случая на Dynamic Host Control протокола DHCP се попълва от DHCP клиента ви, който получава информацията от DHCP сервер някъде в локалната ви мрежа. Dynamic routing е нещо съвсем различно. Сега, в момента, в който минете някакво количество рутове, да кажем 30-40 рута на рутера ви, ще установите, че не искате точно да ги менажирате ръчно тия неща, защото е много трудно на око да вие да прегледате коя откъде минава, да го запомните и така нататък. Някои хора едно време са писали скриптове, за да автоматизират тая работа и примерно като трябва да преместят някой рут или интерфейс, това нещо да става автоматично, като само да стартират един скрипт и му продадат някакъв аргумент. До тук, отгоре нещата са простички. В момента обаче, в който вие трябва да прехвърлите примерно 1000 рута от един рутер на друг рутер, става много тегава задачата и както и да го мислим, трябва да имаме някаква процедура за прехвърляне на тия рутове. И сега това, за да не става ръчно, хората си измислили протоколи за това нещо и тъй като имаме свързаност, използваме свързаността, не ги носим с какво беше пощенски гълъби, пренасяме информацията по кабела. Така, тази мрежа разгледахме предния път. Имате варианти с рутиране на... не рутиране, а прокси. Случаите, какво казахме за ARPA, когато не знаем destination MAC адреса на дадена машина, това, което може да направим е да пуснем един пакет с destination 0000 и някой ще ни отговори за това IP. Сега обаче, ако този IP адрес наистина не се намира физически в тази мрежа, рутера може да направи един много готин трик, да провери дали от другата му страна на някои от другите му интерфейси има дигнат този IP адрес, директно connected към съответния му девайс. И това, което може да направи в момента, в който го провери това, отговора от тая машина, да го прехвърли от себе си, като изпраща пакета с source MAC адрес себе си, MAC адреса на рутера. В този случай, тогава хоста, който е търсил това IP, ще си запише MAC адреса на рутера, и ще изпраща пакетите към MAC адреса на рутера. Рутера пък от своя страна всеки път ще изпраща тия пакети, ще създава нови пакети от другата страна на другия си интерфейс. Този трик се нарича ARP Proxy. Принципно избягайте да го ползвате, защото много обърква мрежата като цяло. Тоест може да получите отговор, ARP отговор от машина, която физически не се намира във вашата мрежа, което не е очакван резултат на Ethernet по принцип. Но все пак е възможно да го ползвате това нещо в някои странни случаи. ICMP Redirects. Тук имаме интересни неща. Рутера може да ни каже, това го казах най-предния път, може да ни каже рут, който е по-добър в случая и ние ако приемем тази информация, тази ICMP информация и си апдейтнем рутинг таблицата, на практика можем да бъдем пренасочени на някъде където не сме желали. Така,
Друго нещо, какво имаме? ICMP Redirect, сега друго нещо за тия няма. Въпроси? До тук? Няма. Я видим Fire-C. Fire-C, няма въпроси. Хубаво. Така, говорих за възможността едно IP да го дигнем на мултипъл машини. Обикновено това се случва, когато наистина една машина физически знаете, че е unreliable, което е факт. Нали? Нямаме една машина, която със сигурност да бъде 100% reliable, колкото и да се опитваме да я направим. Press and case, розета. Не всичко върви по план. Така, в случая се намираме на Земята, няма голям проблем с това, ако ни умре една машина, да пратим някой да подмени машината. Имаме проблем с това, ако това нещо е свързано, примерно, с, да кажем, тази машина контролира дали в момента ще имаме ток в тази сграда или не. Ако тази машина контролира точно това нещо, бихме искали, когато тази машина умре, някаква друга да се включи и да почне да поеме нейната работа. Някакси да имаме ток. В такива случаи използват протоколи като VRP, HSRP, GLBP, CARP. Зависи какво имате като възможност, като VRP е стандарта, по простата причина, че то е open source протокол. CARP също е много разпространен, по простата причина, че той е имплементиран в BSD и също е имплементиран в доста от рутерите. HSRP е протокол на Cisco proprietary, има го само на техните девайси и други девайси, които са лицензирани от Cisco. GLBP-то, честно казано, никъде не съм го виждал, не знам къде се ползва точно. Така, ние си говорим за VRP. VRP, по принцип, идеята му е да можете един IP адрес, било то IPv4 или IPv6, да го държите на две машини едновременно, като в момента, в който ви отпадне едната машина, VRP автоматично да изпрати един ARP request към свича и да notify-не абсолютно всички, да апдейтне MAC адрес таблицата на свича и това нещо, това IP да ви се появи на практика от новия MAC адрес. Интересното в случая е, че VRP ви позволява два варианта. Единият е само IP-то, а другия вариант е да вземете и MAC адреса на това IP, т.е. MAC адреса на интерфейса. Сега това много зависи от имплементацията, която ще използвате. Така, той има няколко стейта. В началото това IP на двете машини ще бъде свалено. VRP може да работи за две машини, т.е. можете едно IP да го дигнете само на две машини, като има трикове, използват някои хора, за да могат да пуснат повече от две машини. Примерно, ако случайно се случи първата доме и втората доме, та трета да дигне също това IP. Така, като цяло VRP се използва в мрежовото оборудване по-често, отколкото в физически на сървърите ви. Т.е. VRP, идеята му е Virtual Router Redundancy Protocol беше, да, Redundancy Protocol. Та, идеята му е да го ползвате, ако рутера ви умре, на дефалтния гейтвей във вашата мрежа, вземе, че умре. Искате веднага след това свича да бъде апдейтнат с IP-то на този рутер да се появи на друго място. Там най-често се ползва VRP. На самите хост машини, т.е. клиентите, този протокол много рядко се ползва, там други трикове, с които е много по-лесно да се направи това нещо. Стейтовете, в началото дигате IP-то и на двете машини, влизаме в Initializing State, двете машини почват да изпращат broadcast пакети в мрежата, за да видят кой друг има това IP. Отговаря се на тези бродкасти и в този момент започва избора на master backup машините, като едната, имате механизма за master backup, не си го спомням точно. Вариант 1 ви е на priority, вариант 2 беше там нещо свързано с MAC адресите пак.
единия става мастър, т.е. единия се появява. Другия си остава с дигнато RP при себе си, обаче не отговаря на ARP реквести. Това е важното нещо, не отговаря. В момента, в който от сешната машина спре да му отговаря, регулярно от мастъра към бекъпа и от бекъпа към мастъра се пращат пакети. В момента, в който бекъпа види, че мастъра пред на брой пъти е пропуснал да му изпрати пакет, бекъпа се промоутва сам към мастър, като минава през initializing state и имате възможност да го настроите и веднага да мине без initializing state, което не го правете. Initializing state, отново да се уверим все пак, че няма някой да е дигнал това IP, който все пак не участва в нашето VLAP. Тоест нямаме трета машина, която също да се опитва да си дигне това IP. Случва се това нещо. Така, ръфъцето на това протокол е много интересно. Мисля, че се заслужава много да погледнете. Аз тук нарочно си го отворих. Така. Идеята на VLAP е да работи в един broadcast domain, т.е. ако това ви е мрежата, към която са вързани вашите рутери, да работите в един и същ broadcast domain. В този broadcast domain може да имате множество рутери, съответно всеки един от рутерите трябва да дефинира рутер ID. Така, VLAP протокол и тия broadcast, където се изпращат, няма да си пречат, защото вече ще имаме identifier за кой рутер става на въпрос точно. И така можете да бродкастате, например за 10-20, колкото си искате там рутера. По принцип не е много яко да активирате VLAP-то, много VLAP-та в един същ бродкаст домейн, защото става малко по-тегаво за дебъгинг. Иначе друга причина няма по-специфична. Важното тук е, че тъй като това тук е бродкаст домейн, трафика, който вие изпращате е по UDP и в този broadcast domain всяка една от хост машините може да фейкне IP-то на някои от другите рутери. Това е много трики част, защото VLAP в повечето случаи няма verification по MAC адрес. Съответно, ако изпратите пакета дори само с вашия MAC адрес, без да генерирате пакет с чужд MAC адрес, пак може да излъжете VLAP-то. И какво може да го излъжете? Може да накарате така, да направите така, че и двете машини постоянно да влизат в initializing state, като им изпращате фейк пакети. Какво означава това за вас? Ни всички хост машини, тук, които се намират в долната част, няма да имат интернет, защото вие ще прецакате връзката между двете машини и това нещо ще генерира всеки път избор на, на нова машина и всеки път бекъпът ще се отказва и мастерът и той ще се фърля в бекъп режим. Така. Друго тук, нямам някакви въпроси да имате. Никакви въпроси. Много интересно, как става тази работа? Добре, рутинг протоколите, по принцип имате два типа рутинг протоколи, едните се наричат Distance Vector рутинг протоколи, другите се наричат Link State рутинг протоколи. Сега с Distance Vector е доста простичко, просто изпраща всеки един рутер, хваща целият списък от всичките мрежи, до които той има достъп и казва, за които той знае, извинявам се, не той има достъп, а за които той знае, т.е. той няма нужда да е директно свързан с тия мрежи. Може просто да знае, че може да мине на какво беше през Пловдив за Варна или да мине през Видин за Варна. Просто това знае рутера. Като това нещо се дистанса между текущия рутер и мрежите се мери в hop count, което е колко стопа има пакета ви, то колко рутера има между текущия ви от вас до място, където ще излезе от мрежата спрямо информацията на този рутер, пакета ви. Това нещо, идеята му е
по принцип да изпращат всички рутери, да изпращат цялата си информация, като може да се слоят някакви филтри за какво да не се изпраща навънка и базирано на тази информация вече всеки един рутер да избере най-бързия път. Само, че най-бърз път не винаги значи пътя с най-малко хоп каунтове, поради простата причина, че ние ако минавате, имате един път, който е през модем на 33600 килобита, и имате друг път, който минава през 3 или 4 хопа, обаче на 100 мегабита, най-вероятно той е с 33600, не искате да го ползвате постоянно за дефалта от нищо ви е с един хоп. Така че в тези протоколи по-често има, освен хоп каунта, и някакъв допълнителен механизъм за повлияване на рутинга. Отново, тук трябва да наблегна на това, че информацията за тези протоколи се предава през UDP и нямате някаква сигурност е най-малкото нещо. Нямате някаква сигурност за данните, които ще се предадат, поради простата причина, че ако трябва да предадете 5 пакета, вие не може да сте сигурни и вие няма да получите отговор за нито един от тях. Това е като да пуснете камък в кладеница и изобщо да не се ослушвате дали камъчето ще плъкне долу, за да видите дали има вода или не. Вие просто пускате камъчето. Плъка, ако плъкне долу, е вашия отговор, който вие не получавате. Вие вярвате, че камъчето е паднало, по простата причина, че знаем физика и по принцип нещата падат. Чували сме за гравитация. В случая с UDP там няма тоя assurance, че има гравитация, не че то камъчето ще падне. Тоест нямаме никаква гаранция дали този пакет по някаква причина ще стигне. Имаме единствено гаранцията от IP, че ако има някаква грешка по пътя, IP ще ни върне тази грешка. Или ще получим някаква ICMP грешка, примерно ако никой не слуша на порта от среща. Но нямаме гаранция дали информацията е стигнала, дали всички пакети са стигнали. Така, другото нещо, предполагам вече сте прочели, са Link State протоколите. Всеки рутер си изпраща списъка с директно свързаните мрежи и оттам нататък всеки един рутер, базиран на тази информация, решава сам, базиран на на алгоритъма на Jigsta, да намери най-краткия път до съответния рут. Оттам нататък виждате как изглежда един Link State Advertisement, LSA. Казвате ID-то на рутера, което ID по принцип трябва да бъде IP адрес, който е вдигнат на този рутер. Има някои случаи, в които този IP адрес може да не е рутабъл, може тук да кажете 127.0.0.15. Има ги и тези случаи, но по принцип повечето рутинг протоколи изискват това да бъде някой IP пакет, който е рутабъл. Тук не говорим да бъде публичен, а да бъде рутабъл. Т.е. да може да го достигнем по някакъв начин. След това дефиницията е имаме и тия интерфейси и отдолу ето и тия мрежи са на тия интерфейси. Т.е. под интерфейси разбирате тези IP адреси са дигнати при мене и отдолу след тези IP адреси пише тези мрежи са ми достъпни. Някои от тези IP адреси, които ще изберете в интерфейса, обикновено могат да бъдат такива, които са с маски /32. Съответно те няма да имат Network Advertisement в Link State Advertisement. Идеята е вече базирана на тази информация вие да решите получили сме от Router X, от Router Y, от Router Z съответните мрежи и вие да решите на къде ще изпращате пакетите базирана на тази информация, която сте получили. RIP е един от първите рутинг протоколи, като в момента той е с Revision 2. Той е Distance Vector, това са ръфцата, погледнете ги, прочетете какво има написано в тях. Така, Distance Vector, съответно информацията, която се предава, включва Hop Count. Един от интересните методи за абюз на този протокол е, че ако не се ползва авторизация, този протокол дава много готин вариант вие да инсъртвате нови рутове или да променяте хоп каунта на други рутове, т.е. да
повлиявате на рутера по определен начин и тук и няма нужда изобщо да си говорите с администратора. Не? Вие говорите само RIP протокола, изпращате UDP пакети, спуфнати от друг рутер в вашата мрежа, а вие така или иначе Link State Advertisement ще виждате и от другите рутери и изведнъж се окаже, че вие можете да си комуникирате с два рутера без да сте рутер в тази мрежа. Тарикатското в тази ситуация е, че освен, че инсъртвате рутове, може да променяте, т.е. да забавяте пътя на дадени дестинации, като просто променяте рутинг информацията в различните рутери. За да може RIP да работи за IPv6, се появява RIP Next Generation, RFC 2080, ще си прочетете там допълнително информация за IPv6. Освен, че UDP е енкапсулиран, имате авторизация за този протокол. Авторизацията ви се свежда до два типа, plain text авторизация и MD5 авторизация. MD5 е парола, която, трябва да ви кажа, че няма значение дали се ползват парола или не. В повечето случаи мрежовите администратори ползват безумно прости пароли от порядъка на 4 до 6 символа, които се кракват с няколко хиляди пакета, които ще изпратите. В момента, в първия момент, в който вие видите, че апдейтвате информацията на рутера, вие сте кракнали паролата. Което не е много трудно да се верифайне, нали? Текстовата парола е много лесна за подслушване. Единственото нещо, което трябва да направите, е да изпълните ARP атаката, за да може да накарате рутера да изпрати един авторизационен пакет към вас. И от там нататък всичко е 6. Не, вие имате паролата в clear text, няма какво да си говорим повече. Изключително проста авторизация. RIP е мислена, в RIP авторизацията е мислена допълнително. Съответно, тъй като самия протокол не е дизайнван да бъде secure, повечето неща, които се опитат да му добавят, не са много ефективни. Ако смятате да прехвърляте информация, т.е. да използвате RIP, гледайте да сложите рутерите, които си говорят по този протокол в отделен VLAN, така че те могат да си прехвърлят информацията само за RIP протокола в този VLAN. Или другия вариант, пуснете им един тунел, върху който ще пуснете рутинг протокола. Така. Значи в Version 2 и в RIPNG можете да имате парола и в текст, и в plain text, и в MD5 вариант. И двата го поддържат. Разликата просто е, че в Next Generation е само за IPv6. Не говорим си за IPv6. Тъй като RIP протокол е мислен, когато IPv6 още не е съществувал, но и няма как да го е съпортвал. Така, продължаваме нататък с OSPF. Този е Link State. Link State ли беше? Да, Link State. Да, така. Следващото нещо, този по принцип ви дава малко по-бърз вариант за convergence на мрежата. Какво означава convergence? Е нещо, което не си спомням да съм споменал. В момента, в който мрежата ви преди една или друга причина трябва да се преконфигурира, тя влиза в unknown state. В момента, в който вие приключите конфигурацията на мрежата и цялата мрежа, всички свичове и рутери знаят новите настройки, вие казвате, че мрежата ви е converged, т.е. променила си е вече цялостно конфигурацията. Малко е странно, защото рутинг протоколите, по принцип тези RIP и OSPF, първоначално се използва за целият интернет да минава и да се анонсва по този начин, докато не се е появил следващия протокол, за който си говорим. Но конвърджанса на една огромна мрежа е нещо, което не може да се гарантира по никакъв начин. Специално тези протоколи казват, че ще конвърджнете, обаче това важи само за по-малка физически мрежа. Така, OSPF
Link стейтовете са готини, обаче интересното нещо е, че ако не активирате авторизация, LSA forwarding е много лесен. Вие просто трябва да генерирате пакети и да генерирате много пакети с routing advertisements, т.е. да казвате и тия рутове минават от тук. Готиното в случая на OSPF, от гледна точка на атакуващия, готиното е, че няма нужда да си играете с hop count-ове, за да може да дотирате пакетите към вас. Можете директно да инсъртнете нови рутове, които са ви директно свързани. И да кажете, абе, ето сега един нов рут имам за тебе, 0-0, директно свързане е тук на този девайс и вие слушате там и отговаряте на абсолютно всеки един пакет. Кофтото ми за атакуващия в такава ситуация е просто, че тя повече да се подготви, за да може да направи тази атака, имам предвид, той трябва да слуша за всички възможни IP-та на тая мрежа и да отговаря да прави прокси ARP все едно. Другия вариант за атакуващия е просто да изпрати един link state advertisement с рута 00 или по-специфик рут, т.е. да кажем 192.168.0.0.16 на рутера и да му каже, че този рут минава през него и казва собственото си IP, примерно 10.00.12. И следващия момент, когато първия рутер приеме този link state advertisement и реши наистина да го включи в рутинг таблицата си, след това той ще го анонсне на следващите и в един момент някой от другите рутери на практика ще преизпрати това в цялата мрежа и всички ще знаят, че ето е този трафик за тази след 16-ка трябва да мине през нашия атакуващ. OSPF също има авторизация, също има plaintext и MD5 авторизация. За авторизацията на всички рутинг протоколи ще ви кажа едно много важно нещо. Нещо, което и в момента важи, защото тази миналата седмица си играх да сетъпвам ни BGP-та с едни доставчици, за които няма да ви кажа кои са. И се оказа, че тези доставчици изобщо не поискаха да си сетнем пароли на нашите рутинг протоколи. Напомням, това е UDP. И те също не правят и филтър за спуфинг. Същите тия доставчици. Това важи не само за България, не, това важи за цял свят. Не, абсолютно същия кейс сме го имали в Штатите, в Амстердам, в Сингапур с различни доставчици. Не, много от администраторите просто сетъпват протокола, за да работим, не, да свършим, да решим проблема на клиента, да работим. Само, че изобщо не осъзнават какъв голям проблем си отварят с това нещо, когато не слагат авторизацията. Другото важно нещо е повечето хора разчитат, повечето мрежови администратори разчитат на едно нещо, което наричат firewall, за което си говорим малко по-нататък в лекциите и се надяват с IP filter да решат проблема на сигурността на тия протоколи, това, че не са сложили паролата. Ами пак ще се върна до IP спуфинга и аз спуфвам един пакет от другия рутер, който се очаква да се получава трафика. Как го намирам този рутер? Ами пускам един ICMP ping с record root флага в него. На IP имаше една опция record root, ако се сещате. Слагам тая опция в IP хедера и си пускам един ICMP пакет и получавам отговора и виждам през кои IP адреси е минал този пакет. И зная кой е последния рутер, кой е рутера преди него, знам на кого да изпратя пакетите, които ми трябват, и знам даже с чия IP трябва да ги изпратя. Не е много трудно да се атакува това нещо, очевидно изисква съвсем малко knowledge и малко находчивост, за да се усети атакуващия какво трябва да се направи и вашия IP филтър, който сте сложили, заминава по дяволите. Така, няма значение, значи ти казваш, зависи дали е stateful или stateless firewall. Обаче, ако ние говорим за UDP, който е stateless протокол, тогава firewall ти е факт от всякъде с твоите стейтове, поради простата причина, че ти се надяваш, че firewall ще засече state, който е базиран изцяло на портове,
което са 65 000, което за да могат да направят една successful атака, дори да имаш stateful firewall, ми отнема да пратя 65 000 пакети и един от тия пакети със сигурност ще бъде получен, защото firewall ще го маркира като пакет, който се очаква. Така, пак напомням, това е UDP протокола, няма нищо общо с ICMP. Да, това е нещо, което казах и предния път, че администраторите, които не го разбират, решават, че най-доброто нещо е, ще спрем ICMP-то. Не е проблем в ICMP-то, защото има и други начини, за които няма да навлизам, да намериш кой е рутера. Не, има други начини, които са валидни, защото са достъпни в интернет, защото ти трябват. Не, тя рутера да си анонс на IP-то, за да може някой да му прати някакви рутинг адвертайсментс, не така. Та има други начини, примерно ти да си имаш легитимен достъп до RIP таблица, OSPF таблица, BGP таблица и да получиш то IP адрес. Да не казвам, че има и трети варианти да получиш IP адреса, да го знаеш. Така че да спреш ICMP-то е най-голямата глупост, която можеш да направиш в случая. Важното нещо тук е да сложиш MD5 авторизация и да сложиш много голяма парола. Не, говорим се нещо за 24-30 символа поне, за да може да се изисква изключително дълго време за атакуване, брутфорсване на тая парола. По този начин ще се защитиш. Но това да не слагаш авторизация, това, което се прави в момента, и след като не сложиш авторизация, да се надяваш на един тъп файл, че ти свърши работа за UDP протокол, който е stateless и който няма някаква, стейта не му дава някаква сигурност. По-голяма от 65 000 пакета. Другото нещо е, че принципно има и атаки срещу pod guessing, т.е. срещу това с connection tracking, като има guessing на подовете, който може да се получи много добре. На практика няма нужда чак толкова да се мъчим с файлова, нищо не може да свършим срещу UDP. UDP-то се разглежда само като stateless и съответно или разрешавате трафик от дадено IP или не. И тъй като приемаме, че IP трафика може да бъде спуфнат, какво може да направим от тук нататък? Единственото нещо, което може да направим е да се надяваме, че този пакет е за нас и е правилен от това IP. Тоест, ако не проверяваме валидността му вътре с, както е случая на OSPF и RIP с пароли, няма да стане работа. Освен това, има един друг трик, който се надявам да се сещате от криптографията. Тези пакети, които се изпращат, ако могат да бъдат подслушани, могат да бъдат и повтаряни. Тогава не интересува паролата. Ако един рут до вчера е минавал от тук, и днеска вече се анонсва от тук, ние имаме запис на пакета от тук, от ляво, няма никакви грижи. не разбирате това нещо. И другото важно нещо е, че самите протоколи не използват подпис за информацията, парола. Реплей, атаки, кофти. Така, други въпроси? Добре, следващия протокол, за който ще говорим, последния рутинг протокол, за който ще говорим, се нарича Border Gateway протокола. Това е де-факто стандартния протокол за рутиране на трафик в интернет. Тоест всички интернет доставчици използват този протокол, за да може по някакъв начин да се анонсират мрежите, с които те работят. Той ред на мисли, имате, освен че е стандартен, той има няколко версии и е много важно за вас да знаете с коя версия си говорите с вашия си доставчик. Идеята му е много простичка, да групира всичките ви префикси. Какво беше префикс? Онова слеж 32, слеж 24, слеж 8, слеж 16. Значи всичките ви префикси и слешовете са маските, префиксът е това, което е преди тях. Всичките ви префикси да ги събира под едно име и това име са решили да го нарекат автономна система. Противно на познатото, автономните системи не е задължително да са всяка една автономна система да е физически на отделно място.
Тоест, на грешка физически на едно и също място. Тоест, аз мога да си взема автономна система и тази автономна система, от нея да имам примерно 4 слеж 24 в нея. И да анонсирам една слеж 24 от България с тази автономна система и да анонсирам другите 3 слеж 24, примерно в Амстердам, със същата автономна система. Това е малко странно. Идеята на това нещо е, че рутингите с рутирането с BGP става като всичките рутове се подреждат по автономни системи първо, т.е. коя автономна система след коя ще ми дойде, и след това в автономната система се подреждат рутовете по префикси. Знаете всеки един префикс на коя автономна система принадлежи и вече добавяте през кои рутове това нещо трябва да минава и тежест на този рут, което е, вие си дефинирате някакъв local preference на съответните рутове. Примерно, ако вие имате два интернет доставчика във вашия офис и си пуснете BGP сесия с двата доставчика, т.е. една от вашия рутер към единия доставчик, втора от вашия рутер към втория доставчик. И се оговорите с двата доставчика те да ви анонсират една и съща слеж 24 мрежа, тази, която вие ползвате във вашия офис. Вие може да кажете, имам примерно Local Preference 900 на единия канал и Local Preference 850 примерно на другия. И в момента, в който ви отпадне едната сесия, другата ще се активира и целият ви трафик ще мине оттам. Това е нещо, като го направим в по-голям скейл, имаме примерно 200 BGP сесии с 200 доставчика. Идеята тук е, че всеки един от нашите доставчици анонсва някакви префикси от собствената си автономна система. Как се стигне до него, няма значение. Вие получавате тия префикси, които идват от неговата автономна система към вас. Оттам нататък вие просто сортирате префиксите и добавяте рутове при нужда. BGP има два варианта, interior routing и exterior routing. Interior routing е когато вътре в вашата организация, разбирайте, примерно тук в FMA, има, примерно от FMA, има един линк до химическия, който сме сигурни, че е много здрав, не е много хубава връзка и така нататък, не няма кой да ни го прекопа. И освен това, от FMA имаме от тук директно към Софийски един кабел. След това имаме от химическия, също директно до Софийски, друг кабел. По този начин FMA на практика има две връзки до Софийски, само че едната му минава през химическия. И когато използваме BGP вътре в една такава мрежа, това нещо се нарича interior routing за BGP, а exterior е когато стигнем при Софийския и Софийския има цялата рутинг таблица на целия интернет, т.е. знае абсолютно всеки един префикс в интернет, през кои автономни системи се рутира, т.е. през кои рутери трябва да се изпраща трафика и съответно тези обикновено са свързани с интернет. Това ви е вариант 1. Вариант 2 ви е exterior рутинга, да ви е на практика рутера, който е с връзката с двата ви интернет доставчици. В този случай тези доставчици ви връщат на вас по-често default gateway, когато не ви връщат цялата рутинг таблица, а може да ви връщат и още някоя друга допълнителна мрежа, но не ви връщат цялата интернет рутинг таблица. Така, имате едно нещо, което се нарича Default Free Zone или Global Routing Table или Full Routing Table. Това нещо е всичките префикси в интернет. Тези неща се обменят през BGP протокола, като идеята на това е тези рутери, които имат цялата рутинг таблица, са два варианта. Единият вариант е да имате цялата рутинг таблица на вашия си Border Gateway, т.е. в офиса ви на вашия рутер. И там вие, базирано на информацията, която имате с тази рутинг таблица, да решите през кой интернет доставчик от двата ви ще рутирате даден трафик.
Втория вариант е, имате едни такива рутери, които те са свързани с прекалено много интернет доставчици, за да можем да ги наречем Edge. Те са по-скоро центъра на интернета, в който рутери имате връзка към примерно 10 на 20, 50, 100 доставчика. И тези рутери на практика те интернет няма. Те имат само вътрешна мрежа между тия 100-200 рутера. Обаче тия 100-200 рутера на практика им дават свързаност към абсолютно целия интернет на практика. Такива рутери, просто забравих в момента ми излезе от главата как се наричат, но такива рутери държат цялата рутинг таблица. Най-често такива рутери срещаме в по-големите интернет доставчици или едно нещо, което се нарича Internet Exchange Points. Internet Exchange-ите представляват просто, да кажем, части от Data Center или цял Data Center, в които много голямо количество интернет доставчици имат кабел до там. Идеята на това място е да централизираме на едно място, да можем да имаме физическа свързаност между различни доставчици и просто да прехвърляме рутинги през това място и трафик през това място, което ще направи ефтино свързаността. Ако това място се намира, примерно, центъра на София, да кажем, всички имат кабел до центъра на София, тогава от Младост до Люлин няма абсолютно никаква нужда да се пуска един цял кабел от Младост до Люлин, за да се свържат два доставчика, тъй като по средата им има нещо, което може да ги свързва. Ако тези два доставчика имат кабелче до центъра, което да предположим, че имат, това решава изцяло проблема им, може да се ротира оттам. BGP как помага в тази ситуация? Ами доставчика ни от Младост изсипва на интернет ексченджа рутовете, които минават през него. Интернет ексченджа ги разпръсква на абсолютно всички доставчици, които са вързани към него. Съответно всички рутери, които са вързани към интернет ексченджа, знаят, че имат лесен път до всичките мрежи, които се намират в интернет ексченджа, включително и тази ни в Младост. Така. Така, кой поддържа кое? Главната таблица. Значи, кой поддържа главната таблица? Ми никой. На практика нямате едно централизирано място. Всеки един рутер изпраща на всички останали рутери всичките IP мрежи, които познава. И точно за това, ако седнете да прочетете малко повече за BGP, ще установите, че конвърдженс на целия интернет няма. Това е простата причина, че във всеки един момент в целия свят се случва някой да си преконфигурира рутера и съответно да направи рутер адвертайзмент за link state адвертайзмент за то не е link state, извинявам се, анонсмент за дадена мрежа, че излиза през root link. Тоест, интернетът е нещо, което постоянно се променя. Това е като пластелин, който давате на малко дете. Той никога не стои в една определена форма, той постоянно се променя. Интернетът няма как да остане постоянно на едно и също в един и същ стейт, най-малко по просто причина, че все някъде някой ще прекопа един кабел. Това нещо се случва. Нямаме такава ситуация, в която да замразим целия свят и не да спрем интернета, за да може да вземем снимка и как той изглежда във всеки един, в този момент. Всичко се променя. Съответно, в BGP-то имате път до дадена автономна система и това ви казва имаме този рутер 3, който анонсва, че има тази мрежа през тези автономни системи. В същия момент получаваме анонсмент от рутер 5, че имаме същата тази мрежа през тази автономна система. И мрежовият администратор вече сам решава коя автономна система с каква тежест да я използва, като вече имате допълнителни тулове за автоматизиране на това нещо. Най-добрия път по принцип не се избира само по автономна система и по IP префикс. По-често допълнителни параметри дефинират най-добрия път. BGP позволява и едно много важно нещо, което тук не сме сложили в слайдовете. Това е клиента, т.е. някой рутер, да кажем, аз в моя офис имам рутер.
И аз се възвам към един интернет доставчик и този интернет доставчик има 3, 4, 5 uplink-а. Uplink-овете са други интернет доставчици, и те са навързани. И той има 5 интернет доставчика, примерно в Европа, той е един в България и аз съм му един клиент в момента на него. Обикновено, когато аз анонсвам към мой интернет доставчик някаква мрежа, аз имам примерно 1, 2, 3, след 24, които ще анонсвам. Мой интернет доставчик ще анонсва на неговите си 5 интернет доставчика, всичките си мрежи, които има. Като когато ги анонсва, ако има поредни мрежи, на тези рутери ще ги агрегират като една цяла. Тоест, примерно, ако имате 2 слеж 24-ки, ще се изпрати анонсмент за 1 слеж 23-ка и така нататък, за да може рутингите, които се изпращат от един рутер, да се агрегират и да стават по-малки нагоре в интернета, когато излизат от вашата мрежа. И трика е, че моя рутер може да се разбера с моя доставчик и моя рутер да изпраща BGP пакети към моя доставчик, като с тези пакети да кажа, освен че имаме и тия мрежи при мене, да му кажа, абе, за моите мрежи, и тия мрежи, дето аз ти изпращам, искам да излизам в момента през ето първият ти доставчик. И в момента, в който видя, че този трафик не ми харесва, да му кажа, не ми харесва през този доставчик, нещо е по-бавно, почвам да ги изпращаш през другия си доставчик. Това нещо се нарича BGP Communities и е на практика едно ID, с което се разбираме аз и моя доставчик. Тия неща са начините, по които в по-големите екшенджи мрежовите администратори се разбират как може да се променя рутинга. И се оказва изведнъж, че ако имаме един интернет exchange point, който има 100 доставчика, 100 доставчика могат да променят рутинга на този exchange постоянно. Много е трудно да вземем текущия му стейт, ако това, нещата се променят по-често. Едно от нещата, които се генерират в този ред на мисли е полисата. BGP дефинира, BGP имате авторизация, текст и MD5. Същия кейс като другото нещо. BGP, да, в повечето случаи, когато си говорим за един клиент, един доставчик, не знам защо хората наистина смятат, че файлова може да ги спаси, ама решават да не слагат пароли. Не знам защо е така, но факт е, че е така. Тъп факт. Така, имате къстъм полисите, които са свързани с това. Има трафик от мене към... знаем, че дадените мрежи са на този клиент, ние ще анонсваме тия мрежи и ще разберем с клиента, че само ние ще ги анонсваме. Или други, като са, например, този клиент ще анонса тая мрежа, която не е негова, тя е на другия доставчик, защото те сме се разбрали с другия доставчик, че той може да... Трафика за тази IP мрежа може да минава през него, може да минава и през другия доставчик. Странно, но може, така се разбират хората, просто сядат на една маса, казват, това ще направим, и всички се съгласяват и работи. Пиринга е нещо, заради което интернета в България на практика се е развил. В по-малките градове в България интернета беше много скъп. Разбирате, наистина много скъп, за да можеш да получиш 100 мегабита интернет, трябваше да платиш хиляди, по-стари години, милиони левове, за да можеш да го пуснеш това нещо, 100 мегабита. Сега в момента 100 мегабита са някакви малко пари. Не говорим за междуградовете тук. Не говорим вътре в града, говорим за междуградовете. Да си пуснеш 100 мегабита между София и Пловдив. Не е чак толкова скъпо, колкото беше преди, но не е като за в града 100 мегабита. Та, идеята е, имате малки линкове от града към другите градове. Тоест в града трафика ви излиза горе-долу ефтин, защото на доставчика така или иначе вече е платил за кабелите, пуснал си кабелите, той е собственик на тия кабели, не ги взима под найем и така нататък. Излиза му ефтино да пуска нови кабели, да си ги поддържа и съответно трафика по тия кабели е тока на мрежовите устройства, които поддържа. И в общини това е. Веднъж след като си изплати кабел. И готиното е, ако имаме 3 доставчика в един град, защо трябва, ако те се терминират, да кажем, аз ще ви дам информация от Добри, че имаме 3 доставчика в този град и трите ни доставчика изненадващо на факт
се терминират във Варна, и в други доставчици там, и след това отиват към София. И има някакви случаи, примерно за два от доставчиците, трафика стига до Варна и от Варна се ротира през рутерите и се връща на Добрич. И за третия доставчик обаче, трафика отива чак до София и минава през Варна навратно до Добрич. Това е малко странно за по-краткия начин, ако се сещате, като говорих за писмото през Вратца за Варна. Това нещо се получава в интернет често. И сега, за да не се получава това нещо, тия три доставчика сядат на една маса, разбират се, че за трафика, който е само в тяхните мрежи, т.е. от, да кажем, че имаме мрежи X, Y и Z, значи трафика от X към Y и от X към Z трябва да минава през тия кабели, които са разбрали. И сега, как ще става това нещо? Защото те постоянно пък и добавят нови клиенти, променят си мрежата и така нататък. Не може да добавим статични рутове, защото това означава постоянно да го променяме. BGP ни решава този проблем, като правим peering връзка, peering BGP сесии и казваме през този кабел, през този интерфейс, от тази автономна система на практика, ще получаваме трафика за ето тази IP мрежа, примерно X. После идва Y, пак друга автономна система, друг линк. Навързваме ги тия неща и тогава трафика ще остава само в Добрич. Няма никакъв проблем, той не върви навънка. Когато си говорят два клиента, примерно ние едно време ползвахме много IRC и в IRC има едно протокол, което се нарича DCCP и под този протокол може да изпращате файлове. И сега аз като съм свалил 100 мегабайта Diablo 1, искам да го изпратя на моите приятели в Балик и се оказа, че трябва сега да чакат точно толкова време, колкото и аз. Аз примерно съм чакал една седмица да го сваля. Имам 100 мегабита peering в къщи, т.е. към всичките ми доставчици, обаче не мога да му изпратя на него тоя файл бързичко, ами той трябва да го изпратя пак за една седмица. И както се досещате, това нещо се сваля от мрежата на един хард диск и отива до Балик, вместо да ходи до София по мрежата и една седмица да го чакаме. Това нещо с BGP се решава и малко е да се договорим с клиентите, с доставчиците, извинете. И последното нещо е транзит трафик. Имате случаи, в които не просто знаете, че има един доставчик, който има връзка между два града. И да приемем, че в България един такъв доставчик би бил, да кажем, железниците. Чудващо, но факт, те имат доста хубава оптична мрежа. И те по принцип нямат интернет в тази мрежа. Те имат връзка, този град, този град. Няма никакъв проблем. Булгаргаз правят абсолютно същото нещо с тяхната мрежа. Те трябва да имат кабел до всяка една тръба. Съответно, те интернет нямат в този кабел. Обаче, могат да ви пуснат свързаност между който си кажете град в България, където имат тръби. Съответно, те какво правят? Те продават някакви вилани в тия кабели или директно влакна от тия кабели. И имате случаи, в които вместо да ви продават само влакното, ви продават IP свързаност през това влакно. Тогава те добавят, примерно, накажем в Пловдив един рутер и тук в София един рутер и в Пловдив по IP, по някакви кабели, стига трафика до техния рутер. Тогава те единственото нещо, което правят е да пратят пакета към следващия рутер, който е в София и оттам да излезе към големия лош интернет. Тези доставчици са транзитни и за това нещо ви дава възможност, примерно, да прекарате целия интернет през този доставчик, като той анонсва, примерно, /00/0/0 в BGP по принцип не се анонсва. Имам предвид, че това отива само за крайни клиенти. Когато си говорим за рутери, които имат full routing таблица, там няма /00/0. Там рутера, така или иначе, знаем през коя автономна система трябва да мине. Тогава за транзита, транзита е важно нещо, защото трябва следните да прочетете за една част, която се нарича Traffic Engineering. Транзитните трасета се използват точно за това. Автономни системи, които знаете, че оттам има по-бърз път и вие какво правите в BGP-то, просто настроявате преференсите на съответните автономни системи да бъдат по-големи от всички останали преференси, които вие ще получите. Трика в една такава ситуация е, че всеки, който има достъп до BGP,
на практика може да го атакува. Цялата рутинг таблица в целия интернет се апдейтва като едно дърво. Имате, тръгва един апдейт от една точка. Този апдейт стига обикновено примерно до 2 рутера. От тези 2 рутера стига до още примерно 50 рутера, разклонява се. И оттам се разклонява и така нататък. В един момент се идват апдейти от 2-3 места за една и съща мрежа, но те са вече с различни автономни системи, идват и от различни физически места. И се оказва, че вие само трябва да се докопате до даден рутер, легитимно, и оттам нататък да пускате анонсменти в интернет. Всички останали ще ви ги форвардват тия анонсменти. Има някакви правила за тия анонсменти, които всички доставчици гледат да спазват. Правило едно е по BGP да не се анонсва 00 префикс. 00 се анонсва по BGP само до крайни клиенти, но не и навънка. Тоест, пример е, ако аз имам рутер и след този рутер в моята мрежа имам още два, на мен интернет доставчика ми може да ми анонсне 00. Аз мога да анонсна 00 на моите два рутера. Но моите два рутера не могат да ми анонснат на мене в другата посока нагоре, не могат да ми анонснат 00, защото това ми идва от вътрешната мрежа. В същата ситуация за интернет доставчика аз му идвам от неговата вътрешна мрежа, съответно 00 от вътрешната му мрежа навънка към неговите аплинкове не може да минава. Другото нещо е Marshans. Marshans се наричат всички рутове с 127.0.0.8 мрежата, всички мрежи от RFC 1918, Link Local мрежата, всичките мултикасти, какво имаше още? Бродкастите, имам предвид Global Broadcasts 255. Бродкасти към мрежи, които вие имате също директно, директно се блокват там. Тоест това не може да го анонсвате. Тия са основните правила и има едно допълнително правило, което не всички доставчици спазват. То е, ако даден клиент трябва да анонсва една мрежа, примерно да кажем 10.00.0/24, то тогава, когато на инкаминга, на BGP сесията имате incoming информация, outgoing информация, на инкаминга позволявате този клиент единствено и само да ви анонсва 10.00.0/24. Той не може да ви анонсва нищо друго. Хубаво е такива филтри да се слагат и повечето доставчици слагат такива филтри. До момента, в който не стигнете Internet Exchange Point. Internet Exchange Point не може просто да каже тия рутове ще ги приема, а другите няма да ги приема. Простата причина, той трябва да приема всички рутове от всякъде, с изключение на Marshans. Marshans и 000, това са двете неща, които не трябва да приема. Обаче всичко останало, възможно е да се е променила топологията на мрежата и изведнъж тя IP-та да се аксесват от другаде, през друг доставчик. Случва се, няма абсолютно никакъв проблем с това. При което имате много неприятен проблем с това нещо. Ако случайно успеете да намерите IP адреса на този рутер в Internet Exchange Point, на практика може да атакувате доста голяма част от мрежата. Само трябва да успеете да създадете BGP сесия с него. Само че казваме BGP сесия, но на практика имаме предвид да може да му изпратим UDP пакет, защото той използва UDP. И ако се запознаете малко повече в това как се пишат UDP демони, ще установите, че на практика няма такова нещо като сесия в UDP. Изпращаме един пакет и този пакет трябва да се обработи от другата страна. Ако нямаме авторизация, което в моя случай, нямаме авторизация, някой може съвсем спокойно да ни спувне едно IP и да ни го прати този пакет. Съответно да ни промени рутинг таблицата и още по-лошото е, че не само може да ни промени рутинг таблицата, а може да ни използва за Point of Presence за интернета и той да промени интернета
все едно аз съм изпратил адвантайзмент. Защото той ще ми изпрати на мен един рутинг адвантайзмент, в който ще пише еди коя си мрежа се анонса през еди коя си автономна система, която той контролира. Обаче няма той да изпрати този анонсмент, а ще го изпратя аз, защото го изпраща на мен. И когато го изпратя аз, всички ще му кажа, че аз съм виновен, че съм анонснал този трафик да минава през мене и после нататък към еди коя си автономна система. И сега това нещо, за да ви стане ясно как точно работи в интернета. Тук има едно клипче, много готино, което съм си заредил, което е... The Right NCC operates 14 route collectors worldwide. These collectors receive BGP updates for almost 300 years. Да загасим малко. Така, числата, които виждате тук, са автономни системи. Така, това, което виждате е там отдясно, е автономната система на Пакистан Телеком. И те почват да анонсват рутинги за IP мрежите на YouTube, Пакистан Телеком. YouTube. И виждате какво се получава. Виждате как конвърджва целия интернет и Пакистан Телеком изведнъж почва да мрежи към себе си. След това рутерите почват да оптимизират пътищата, през които ще се случи по-бърз. Това нещо за около половина. Първите почват най-пакистан YouTube вътре след 20, тъй като имаме рута, по-друга да се анонсват, ще представят целият трафик. Отблязвате някакъв за това, защото направи YouTube, може но да си случая тук стана точно да прекарва през точно определен в Пакистан филтрират YouTube. Ти ще при да дадете вече анонс на защо? Не, ако говорим за интернет exchange point-а или за по-големите доставчици, за тях толкова неща се променят, че нямаме методология в протокола да определим тия анонсменти, дали наистина са валидни за тия мрежи, т.е. дали това, дето анонсва е тази мрежа, има правото да я анонсва. Такова нещо няма в този протокол. Там има мога ли да получавам рутинг анонсментата, имам ли филтри за тия неща, това е. И в една такава ситуация е много лесно един, както виждаме, легитимен мрежов администратор да щупи мрежата.
И доколкото там е в случая с YouTube, има случай с Facebook подобен, в Сирия ми се беше, направиха същото нещо, Египет подобно нещо, най-демократичните държави обикновено правят такива неща, сигурно скоро и руснаците ще почнат да правят такива неща. Докато тия неща са нарочно в интернет, с BGP има постоянно такива глупости, които се случват от некадърния администратор. Примерно, аз като се сета по BGP-то, може би сега говоря за BGP, обаче аз съм сета по BGP в живота си три пъти. И като говорих с администраторите, им казах специално, моля ви, сложете префикс листи, да лимитирате какво мога аз да ви анонсмам. Аз си сложих при мене, ама за всеки случай, и вие си сложете да сме сигурни, защото аз съм начинаещ в случая и е много лошо аз да направя някоя глупост. Ама защо аз трябваше да ходя да им казвам, това е друг въпрос, който не мога да ви отговоря. Другия кейс, като човек, който ушки ме разбира от тия неща, би трябвало да им каже, окей, сложете парола и те да ми кажат окей. Обаче те казват, няма нужда, ние ще се оправим. Хора му обяснява, че един UDP пакет ще им реши проблема. Не. За това да че се оправят. BGP-то ни. Имаме супер много такива проблеми. Root leakage се нарича, когато някой, без да иска, изхвърли чужда мрежа. Тоест, в интернета. Представете си странния кейс, в който вие имате вашата си мрежа 192.168.0.0.16, използвате си в офиса, пускате си BGP сесия, BGP демона взима от кърнела ви всичките ви рутинги и след това тръгва да ги анонсва към интернет и казва, тази мрежа, тази след 16-ка, се намира и тук при мен. И всеки загубил се пакет може да дойде при нея. Това нещо се случва. И другия тарикатски номер е, имате два доставчика, имате две BGP сесии, обаче сте решили да бъдете много големи тарикати и примерно половината интернет сте му прехвърлили през единия доставчик, другата половина през другия доставчик, като просто сте ги разделили на някакъв рандъм фактор и сте им сложили преференси. В един момент от времето обаче, не знаем защо, решавате да анонсвате и тая половина, дето я взимате от единия доставчик, през вас. Това става с едно вече конфигурация в рутера ви. Почвате да анонсвате абсолютно всичко, до което имате връзка, което са мрежите на вашия доставчик от едната страна, ги анонсвате през другия доставчик и става една лудница. Затова обикновено доставчиците трябва да сложат префикс листи с лимити, с които да ви дропват анонсментите на мрежи, които не се очакват да идват от вас, когато вие сте edge, т.е. когато вие сте края на мрежата и вие сте вече клиента. Обаче, ако става на въпрос за между доставчици няма изобщо такива филтри, защото там може днеска да ми потрябва, може утре да се случи да си докарам трафика на един кой си доставчик през трети доставчик. Съответно, с този третия доставчик трябва сме се разбрали, че няма да има филтър и така нататък, за да може това да стане без намесата на мрежов администратор. По принцип, по-правилният начин би бил с намесата на мрежов администратор, това погледне и така нататък. Обаче пък статистиката казва, че колкото повече хората барат, толкова повече нещата се чупят. Съответно, хората казват, по-добре да не са бара. И вариантите са ви, или не са бара и нямаме филтри, или са бара и обикновено падат нещата. Така, и хора са побада там. Не са получават така нещата. За това има някакви неща, които тръгват да се развиват тая насока. 1998 година се ражда друга имплементация на BGP, която се казва Secure BGP. Това нещо, мисля, че 2004 година умира изцяло. Идеята е всеки един от рутовете да бъде подписан с използва се PKI инфраструктура с сертификати, т.е. така как ползва SSL-ите в момента, за да може да се авторизира дали даден рут може да се анонсва от дадена мрежа и отдаден рутер. Това не сработва много добре. Първо не го приемат самите мрежови производители, т.е.
по него време Cisco, HP и 3.com, Dell решават, че няма да се занимават с тези неща, защото това е доста повече CPU, което ви трябва на всеки един от тия девайси. И това не посъществува много. В момента се развиват други технологии за BGP, където базирано на информацията от ридовете да се верифайват рутинг анонсментите. Тоест, говорим си за информация от RIPE, от APNIC, от LACNIC, от ARIN. Тази информация там вие трябва да записвате преди да можете да анонснете даден рут. Вашата автономна система трябва да е позволено да го анонсва. Така, освен това имате много неприятни неща, като например DOS върху BGP сесията. Ако вие надосите BGP сесията, т.е. изпращате достатъчно много пакети постоянно към BGP демона от другата страна, така че да запълните абсолютно всички портове, на които, т.е. не за абсолютно всички портове, единственото нещо, трябва 65 000 пакета да изпращате постоянно, тогава от срещната страна BGP демона така или иначе няма да получи пакет. И когато се разкачи, съответно ще разкачи част от интернета, от себе си. Не, защото ще каже, абе, тоя линк ми е down и не, всичките неща ще ги прехвърли през другия си линк. Което, освен че... това се използва в два варианта. Единият е да може да спрете интернета на даден доставчик към друг доставчик. А второто нещо е да натоварите само един определен линк на даден доставчик. Тогава му натварвате, примерно, по-големия линк, му го натварвате с целия му трафик, вместо да се използва разделение, базирано на префиксите. Не? Ако единия префикс идва от тук, а другия от там, съответно трафика ще мине в двете посоки. Ама ако всичко мине само в едната, малко сте прецакани. Другото нещо е атака върху самия рутер. Ако вие успеете да вкарате много пакети към BGP демона, който работи на този рутер, най-вероятно може да натоварите CPU-то, особено при авторизацията. И когато изпращате по-големи пакети, става по-тежко и като изпратите достатъчно много, като има напред, че много от рутерите все още са с някакви изключително бавни процесори на по 300 МГц, 400 МГц, е възможно да щупите рутера. И сега, ако това нещо го направите на някой Edge рутер, тогава само даденият доставчик клиент ще бъде афектиран. Обаче това, ако го направите на някой Core рутер, не, с цялата рутинг таблица, който рутира трафика за много доставчици, ще чупите интернета за много доставчици изведнъж. И ако можете това нещо да го повторите на следващия или на друг в същата област, може да щупите интернета на цялата област там. И в случая, примерно, ако решим хванем даден град, има само три доставчика, и им щупим рутерите в тия три доставчика с DOS върху BGP-то им, ние не досим линка. Ние атакуваме директно рутера. Не натоварваме линка с много пакети, защото тия линкове обикновено трябва да държат на много-много пакети. Ние натоварваме рутера, който ще рутира тия пакети и съответно това нещо спира. За да ви го обясня малко по-простичко, представете си, че имате един шкаф с 20 машини. Тия 20 машини, всичките са навързани на един 24-портов свич и на този свич имате един порт, който на 1 гигабит вързан към рутера ви. И рутера ви е на 1 гигабит. И сега, ако можем примерно с 10 мегабита трафик да щупим CPU-то на този рутер, така че той да спре да рутира трафик, независимо, че имаме още 990 мегабита свободни, никакъв трафик няма да стига към тия 20 машини, които седят отзаде, които са директно вързани на един свич, на отзаде даже може да няма никакъв трафик. Няма да работи това нещо и ще ни се счупи мрежата в този случай. Тоест атаките върху BGP са едни от най-опасните атаки, защото BGP е протокола, с който се движи интернет. Border Gateway е протокол. Това е най-важното ни нещо. Използва се вътре в мрежата, е за външна комуникация. Целият интернет се движи на практика върху това. Ако това нещо успеем да го счупим, много сме прецакани. Много атаки има върху BGP, най-вече върху сесиите и върху CPU-тата на процесорите, на рутерите. Освен това обаче има и готини атаки върху самия софтуер, който рънва тия рутери. Примерно, Heartbleed, предполагам знаете за какво говоря,
това е атака, която може да ни даде възможност да вземем информация от рутера, когато правим и друга атака. И това нещо може да ни даде информация за, примерно, каква е паролата. И какво се случва на тая машина, когато се прави точно MD5 чексума, така че да може да повлияем по някакъв начин на сметката на MD5 сумата. Или пък има други неща, освен хардбида, може просто да атакуваме софтуер, който рънва на тая машина, като например SNMP. Много често мрежарите използват SNMP за мониторинг на устройствата си. Съответно, ако вие по някакъв начин успеете да се здобиете с информация за SNMP-то на тая машина, ами може да се окаже, че вие през SNMP можете да променяте и настройки на този рутер, като например паролата му за Enable, т.е. за да може да го конфигурирате. От там нататък можете да се логнете и да си го конфигурирате както искате. Има доста атаки върху цялостната операционна система на рутерите, които атаки са свързани примерно с това как операционната система на рутера хендълва примерно ICMP протокола. Самата тя като хост машина. Тоест, рутерите по принцип, те трябва да рутират пакети. Те не се интересуват на тези пакети, не са за тях самите. Обаче, има сте ситуации, в които рутерите връщат ICMP грешки, не така. Съответно, те трябва да генерират някаква ICMP грешка. Ако те генерират ICMP грешка, ими в този случай те би следвало да получават и ICMP обикновено. В момента, в който може да получава ICMP, това може да не е Linux кърнел, може да не е BSD кърнел, може да е някакъв друг кърнел, който, да кажем, човека си оставил пръстите в ICMP имплементацията и ако изпратим пакет с точно определен падинг в ICMP, се оказва, че чупим рутера. Такива неща също са се случвали и едно много интересно нещо се случи тази година с всички рутери, които имат малка рутинг таблица, т.е. повечето производители на рутер оборудване дълги години са използвали един трик, който е в интернета никой не анонсва само слеж 24-ки. Нали? Ако целият интернет се анонсваше само на слеж 24, това ще трябва да бъдат доста милиони мрежи. И за милиони мрежи трябва много памет. Обаче паметта на рутерите е по принцип доста скъпа, защото тя трябва да е много бърза и да е директно свързана с асиците, които правят самия рутинг. И за да не плащаме супер много пари за тая памет, защото ще ни струва много на им, хората казали, то по принцип рутинг таблицата не е чак толкова голяма, тя е примерно 500 000 префикса. 500 000 префикса не стига, за тях не стига примерно 256 мегабайта RAM. Всичко е 6, няма проблеми и така нататък. До момента, в който не дойде 500 000 първия рутинг анонсмент и в този момент този рутер, който по принцип трябва да държи цялата BGP таблица, се щупва. И по щупване, разбирайте, той ще приеме този рутинг анонсмент, ама няма да форваме нататък. И това означава, че рандъм рутери в интернет изведнъж спират да форварват трафика. Хубавото е, че тия рутери не са на такива core места, че да ни е проблем, но да, създават core в офиса. Така, мисля, че това са ни атаките върху BGP. Някакви въпроси други да имате? Как изпираме кой протокол да ползваме? Как се комуникират? Как се мапват протоколите? Как се мапват? Добре, първо ще говорим за как се избират протоколите, кой протокол да използваме. И после, сега това за мапинга не ти разбирам въпроса. Може ли да дефинираш? Добре, значи с първия ми отговор ще ти отговоря на втория ти въпрос. Кейс е следния. Как трябва да изберем какъв рутинг протокол да използваме? Ами рутинг протокола ни, ако ще бъде вътре във вътрешната ни мрежа, обикновено повечето хора избират OSPF. Ние имате избор там между RIP и OSPF. Ако искате, може да пуснете и BGP, обаче BGP е изключително бавен. Нещо, което не споменах е, че стандарта по принцип, за когато си говорите с даден доставчик, е обикновено, ако линка ви е даун за повече от 30 секунди, не 30, за повече от 7 минута,
чак тогава рутовете да се анонснат от другата мрежа. Което това означава, че имате една минута даунтайм. Тоест конвърджънс на тази мрежа става бавно. Примерно това, което гледахме, клипчето, което гледахме, беше забързано от половин час на 45 минути и ние го гледахме за една-две минутки. Опа. Добре, 5 минути почивка.